والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. Muhterem džemati muslimin, hamd i šükr na Allah subhanahu wa ta'ala za beskrajnite blagoslov s kojim je dario. Salatu salam na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, неговото прекрасно семейство, сподвижниците и всички онези, които следват неговия пример до съдния ден. Алхамдулилlah, хиляди благодарности на Allah subhanahu wa ta'ala, че не е отредил от онези негови покорни раби, които не оставят джамиите празни. Allah да бъде доволен от организаторите, които отправиха покана и Аллах Та'аля осъществи тази среща. И за мен удоволствие съм сред такива млади хора. Аллах да ни укрепи по правия път. Аллах Та'аля да ни отреди праведно постъпване в религията и да ни отреди добър край. Лекцията или темата, на която съм решил да говорим тази вечер, да се спомним тази вечер, е свързана с вярата. Постоянно ние слушаме, говорим се постоянно, че Аллах Субхану ва Та'аля ни е създал с една единствена цел, именно ибада, или робуване, слугуване на Аллах Субхану ва Та'аля. И всички ние това трябва да е ясно да го разберем, че нашата мисия и нашето присъствие тук на дунята е робство на Аллах Субхану ва Та'аля, не на друг. И това се осъществява с подчинение на това, което Аллах Субхану ва Та'аля е заповядал, и спиране на това, което Аллах Та'аля е забранил. Но въпреки това, относно тази вяра, за която ще говорим, особено принципите или признаците за слаба вяра. Тъй като вярата тя не е постоянна величина според разбирането на Ахли Сунна вал Джамаа. Тя не е константна вяра. Тя е променлива. Увеличава се с подчинение и спокойствието на Аллах Субхану ва Та'аля и обратно намаля с неподчинение и с грехове. И като аргументи, че вярата не е постоянна, защото има и такива фирки или течения, секти, които като мурджия, които говорят, че имана е едно цяло. Казваш ашхаду ан ла илаха илlallah Мухаммадун Расулуллах и цялото е това всичко. Казваш вярваш си. Излиза невярваш си. Язубилlah. Само едното пред тях твърдение да кажеш ашхаду ан ла илаха, имана се едното е като на Джибраил алейхиссалам. Но според Ахли Сунна вал Джамаа това не е така. Просто имана е амплитуден. И спада и се покачва. Allah Subhanahu wa Ta'ala в Корана казва: وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ. Той е онзи, или той е този, който ни спосла спокойствие в сърцата на вярващите, за да набави вяра към тяхната вяра. Аргумент или доказателство от Корана, че по принцип вярата не е константна, а просто е променлива. В друг аят Аллах Субхану ва Та'аля също така казва: إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Вярващи са само онези, които когато се спомене Аллах Субхану ва Та'аля, пред тях сърцата им треперя. وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ. А когато им бъдат четени знаменията на Аллах Субхану ва Та'аля, тяхният иман се увеличава, надбавя се. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. И се осланяя и разчитая единствено на Аллах Субхану ва Та'аля. В хадис пейгамбера салаллаху алейхи ва саллям споменава: الإيمان بدعة و70 شعبة أو بدعة و60 شعبة فأفضلها لا إله إلا الله، قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق. В този хадис казва пейгамбера салаллаху алейхи ва саллям: нивата или степените на иман, на вяра
са 70 и няколко или 60 и няколко. Като най-висшата от тях е думите Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах. А най-ниската степен от вярата, като вижда, че тук е комплексно, не се отнася абсолютно за всичко, което е одобрено, което Аллах Субхану ва Та'аля го одобрява. Каза, най-малкият иман, най-малката вяра, да отклониш или да отстраниш от пътя някакво препятствие, което пречи на вярващите. Най-малкото. И да виждаме, че имана е и слова, и дела. Не е само да се разчита или да има само теория, а има и практика. Мухтарем джемати муслимин, относно това, че вярата варира, че тя не е постоянна, още това не е много нещо за нас самите, които ние това е още от времето на Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, това са го отчитали и са го разбирали и са го усещали сахабите или сподвижниците, които са били около Мухаммед салалаху алейхи ва салям. Един от тези, които още тогава почувствал тази слабост или лабевина на имана, или че имана е плаващ, това е, Абу Зар. Аллах да бъде доволен от него. Казва, т.е. Ханзале, един ден е излезъл навънка на улицата. Т.е. по пустинята. Движи се из пътечките на Медина. Среща го Абу Бекър радиаллаху анху. Тогава Абу Бекър радиаллаху анху го пита, как си, Ханзале, какво правиш? Както всеки един би постъпил, когато се срещне, днеска ние малко това го игнорираме и се подминаваме, пита за неговото състояние, неговото положение. Ханзале радиаллаху анху каза, нафака Ханзале. Ханзале каза, стана мунафик, или двуличник каза. Каза, Субханаллах, я Ханзале, чуваш ли се какво говориш? И каза, когато сме при Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, или каква е причината? Когато казва, сме пред Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, или говори за ахирет, говорим за дженнет, за джехеннем, имана ни се издига чак до небесата. И все едно каже да наблюдаваме и виждаме и дженнета и джехеннема с очите. Обаче, когато излезем от Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, отидеме си по домовете, с семействата, с ежедневните ангажименти, имана започва да отслабва. Намаля. Каза Ханзале, и при мен е същото. Също каза и при мен. Тогава каза, фащаме за ръката. Абу Бекър каза да отидем при Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, да споделим какво чувстваме, какво ще каже пратеника салалаху алейхи ва салям. Каза да отива при Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, споменава какво чувства в душата, в сърцето си. Тогава Пейгамбера салалаху алейхи ва салям му казва, кълна се в онзи, в чието ръка е моята душа. Ако постоянно бяхте такива, каквито сте при мен, когато говорим, и по същия начин се сещате за Аллах Субхану ва Та'аля, както сте при мен, щеше мелейките да слизат от небето и да ръкуват, или да го стискат. И по вашите пътеки, и по вашите домове. Обаче каза Ханзале, не е така. Един час или един етап от живота, едно време, в служение на Аллах Субхану ва Та'аля, един час за дунята. Мухтарем джемати муслимин, тъй като имана, както казваме, не е постоянна величина, а се променя и намаля. Постоянно говорим за ибадата и подчинението към Аллах Субхану ва Та'аля. Но днес ще разгледаме другото, причината или признаците, които показва за слабостта на имана на човек. Първото от тези причини, които човек трябва да обърне внимание и са признак за слаба вяра, многото лесно и леко пристъпване към прегрешения и неподчинение на Аллах Субхану ва Та'аля. Много лесно постъпване към прегрешения. Без да се замисля, без да се затруднява човек, без да слага грижа, прави всякакви прегрешения към Аллах Субхану ва Та'аля. Това е признак, че неговата вяра е слаба. Също така е от признаците, когато човек се кланя, и всеки един от нас да помислиме и върху този въпрос, защото кланянето на намаз за мъжете е задължително от джамията. Ако аз
само един кланя в джамията, или само два, другите три или другите четири не ги кланя в джамията, признак за слаб иман. Също от признаците за слаб иман, относно пак с намаза, когато дойде време за намаз, не го кланя в първото време, в началото. Ако изостава, по-важно за мен, имам сено, имам други неща, други ангажименти, каквото и да било, ангажирам се първо с него да свърша, тогава с намаза. Признак за слаба вяра. За това се отнася за всички ни, брат. Споменава се за селеф Салих, онези, които са предци. 50 години човек не е пропускал да вземе текбир заедно с имам. 50 години. Не знае да закъснее. Също така, че дори и днес, в нашето време при нас, ако погледнем, има такива хора, когато стане въпрос за намаза, то е състояние и живота всичко да даде, но да не пропусне намаз. Обаче от другата страна има човек, има хора, има мач, има друго събитие, има музики, сме свидетели, учи се езан, има време, ще накланя. После ще кланя. Разликата това е. Единия имана му е силен, а другия имана е слаб. Каквото иска да говори, колкото иска да говори, че душата му е чиста, че сърцето му е чисто. Когато ти не държиш грижа, нямаш ангажимент за най-основното дело, намаза, който е първото нещо, което ще не пита Аллах Субханаху ва Тааля, и не му даваш приоритет, признак на слаба вяра, който трябва човек да се замисли и да поправя, колкото има пълно време. Също така се споменава от тези селеф Салих. Споменава се за един златар, който повер направя накити златни. От ихтирам, днеска правим ли не ихтирам на езан? Правим ихтирам на езан. На нищо. Дигнала чука и почва да се учи за не го сваля до дъркарите, ще удариш, тогава ще ида. Стигнала там, остава чука и отива да се клане, отива да се отзове, да откликне. Защото това е позив за спасение. Докато днеска ние не му обръщаме внимание. Да споменаваме също така човек, когато не го клане на време. Аллах Та'аля какво казал в Коран? Инне салате кана лил му'минине китаба мавкута. Субханаллах. Норма на Аллах Субханаху ва Тааля. Несъмнено намаза за вярващите е определен в точно време. Има точно време. И когато бил питан Пейгамбера салалаху алейхи ва салям за най-хайлията време, кое е за намаз, или кое е най-хубавото дело за човек, казва намаза на време. Ние как кланеме намаза? Когато се сетим или когато остане време. Всичко друго преди намаза. Относно това, че човек трябва да промени начина към Аллах Субханаху ва Тааля, и това е сигнал за слаб иман, точно отнасянето с неуважение, пренебрежение към самия намаз. След това греховете големи, за които говори Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, иджтанибу себъ мубикат. Пазете се, предпазвайте се от 7 унищожителни грехове. За голямо съжаление, тези грехове ги има и не се обръща внимание на тях. Едно от тях е риба. От тези човек да се занимава и да яде лихварство. Лихва. Каквато и форма да е. Когато човек се ангажира и се разправя и дебне тези неща, слаб иман. Няма как. Човек, когато знае, че когато оползотворяваш лихва, ядеш лихва, както казал Пейгамбера салалаху, ти отваряш война на Аллах с консумирането или разправянето с лихварство. Но бар, че днес има пера, на които не обръщаме внимание. Взимаш кредит с лихва. Влизаш в тези забрани. И онзи, който му е лабил на вята, не е проблем. Няма друг начин, други средства, трябва и нещо, което да го взема, трябва и нещо, което да го постигне. Не е проблем да взема такъв кредит, лихва.
Но ако ти истински се боиш от Аллах Субхану ва Та'аля и разчиташ на Аллах Субхану ва Та'аля, че по този начин ти влизаш в война с Аллах Та'аля, че няма да имаш успех, няма как да го направиш. Дори който да ти говори, и да те пострекава, приятели, каквито да било. Но признаците на слабата вяра са много. Не полагане никакви грижи за своя живот. Когато човек не полага основни грижи да промени връзката с Аллах Субхану ва Та'аля, а му безразлично всичко, което се случва около него и каквото прави самият той, дали е угодно на Аллах Субхану ва Та'аля или не е угодно. Има, например, дори от друга страна споменава за клането на намаз. Но дори да погледнем, защото днес има доста и от нашите сестри, които въпреки, че не са, с нищо няма близко с религията на Аллах Субхану ва Та'аля. Пример, една жена, която не се грижи за нейния външен вид и за нейната вяра, не иска да й се види дори кичур от космето. Да излезе малко веднага друга да го покрие. Мисли за утре пред Аллах Субхану ва Та'аля, когато ще се изправи. От другата страна имаш друга сестра, която се снима полуразголена, снима се като Тарзан, напомпала мускули, напомпала устните, напомпала гърдите. И казва, аз съм по-добра от другата. От нея от забладен съм по-хубава. На висен мога да си по-хубава, но на иман не си. На иман не си. Защото този, дето си крие кичура, тя е страх, утре ще излезе пред Аллах Та'аля. Мисли за утре, но когато тази, която на плажа, в дискотеката, показва прелестите си, не мисли за утре, не мисли за пред Аллах Субхану ва Та'аля. Сигурен знак за слаба вяра и човек трябва да седне, да се поправи и да се върне към Аллах Субхану ва Та'аля. Друг от признаците – подиграване, пресмиване с хората. Да се кланеш, да изпълняваш други неща, но когато си позволиш този лукс да се пресмиваш на хората, признак за слаба вяра. Това се е случило по времето на Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, когато една част от битката на Табук се прибира и сахабите и тези, които са били двуличници, мунафици, почнали да се пресмиват с Абу Бекър, с Али, с другите от сахаби. Те се казват страшливи на битката, само за храна мислея. Подигравателно, иронично. Аллах Та'аля изпраща Джибраил, алейхиссалам, да извести Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям. И казва, ако ти ги попиташ, валейн саелтахум лаякулуна иннама кунна нахуду ва нел'аб. Казва, я Мухаммад, ако ти ги попиташ сега за това тяхно поведение, тази ирония, тази подигравка, те ще ти казват, не имахме такива намерения. Не, просто се разтоварвахме, смеехме се, забавлявахме се. И какъв е отговор на Аллах Субхану ва Та'аля за такова положение? Ла та'тазиру кад кафартум ба'да иманиkum. Не търсете извинение, не се извинявайте, не се оправдавайте. Вие станахте неверници, след като бяхте вярващи. Ясно? Колко днес от нас се пускаме езика да копаеме върху честа и достоинството на хората, без да си даваме сметка. Това е признак за слаба вяра. И не спираме дори с визията, с външния му, с материалната му, до някой път пребегваме дори и към религиозни вече обиди. Когато човек се държи като мюсюлманин, някой път се подиграва, дори казва, брада като козела и аз убиля. За голямо съжаление, подигравка с знаци и символи, които са религиозни, с жената, облекла се като пингвин, няма извинение пред Аллах. А безверие води. Когато човек опосва в това, Аллах да пази. Това са символи, знаци за слаба вяра. Каквото иска да претендира човек да говори. Когато това го има в душата, е ясно, че знак, че неговата вяра има проблеми, трябва да се коригира. Трябва да се върне към Аллах Субхану ва Та'аля.
Също ленивост към ибадета на Аллах субхану ва та'аля тръгва с тежест, не с радост, не с отворена душа и сърце, а мързеливо, лениво тръгва. Дори е за намаз, за каквото да е. Колко дори всеки един от нас сутрин, когато чуем есана, ни е трудно, шейтанин навика, легай. Спи или клани се дома, по-лесно, по-хубаво, студено. И какво казва Аллах субхану ва та'аля, Аллах да пази? А и в другото време, всеки един от нас да се обаче, он който наистина знае, че утре ще се изправи пред Аллах субхану ва та'аля, представя си наградите, които Аллах та'аля обещал за отиването. Когато отидеш и хванеш сабах намаз с джемат, каквото казал пейгамбера салалаху алейхи ва саллям, това е щит, защита за човека, закрита за човека през целия ден. И он, който има силен иман, няма как да поспи. Събира кой където и отива. Дори да се измори. А он, който продължи да си спи, да лежи, еднакъв ли е иман? Не е еднакъв. Това е разликата в имана, в вярата. На един имана е на много високо ниво, на другия много ниско. На един имана, или на един хора имана като слънцето, сияе навсякъде. На други като рефлектор, на трет като жар, като искра. Дуеш да се разгори, да светне. И щом го оставиш, гасне. Караш го, айде каджамията, като тръгне. Обаче като го оставиш, затова и Аллах субхану ва та'аля казва относно وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Когато ръка да кланя или когато стана за намаз, става лениво, трудно, за да ги видя хората, описани от Аллах субхану ва та'аля. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. И не се сеща за Аллах, и не споменава Аллах субхану ва та'аля, освен прекалено малко. Аллах да пази и да ни напъсва към правата вяра. Другото, което е признак за слаба вяра или за отслабване в вярата, когато относно пак намаза, няма съсредоточаване в кланянето на намаза. Небрежен е към споменаването на Аллах субхану ва та'аля. Много малко, както в предходния ред се споменава, много малко се споменава Аллах субхану ва та'аля. А днес, където и каквото да отвориме, която и страница в интернет да отвориме, какъвто и вестник да отвориме, постоянно четем само за аномалии, за бедствия, за трудности, за убийства, което натиска човек от всякъде. Такава пандемия. Човек е винаги под стрес, под натиск живее. И има нужда да се отпусне, да релаксира. И това е само с споменаването на Аллах субхану ва та'аля и ославянето на Аллах субхану ва та'аля. Тръгнеш от тук за Велинград, колко пъти спомена Аллах субхану ва та'аля в колата? Колко пъти спомена Аллах субхану ва та'аля в колата? Какво ти пречи субханаллах, алхамдулилlah, астагфируллах, ла илаха илlallah, ла хавла ва ла куввата илля билlah. Сещане за Аллах субхану ва та'аля. Когато устата е затворена и броеш дръвчетата и с коя кола се разбираш, кой ще се разбираш, колко дупки знаеш, дупките на Исус. Слава вяра. Вместо нищо не пречи, дори на работа, когато си, каквото и да правиш, субханаллах, не отнема нищо. В хадис каза пейгамбера салалаху алейхи ва саллям, две лесни, две леки думи, лесни за изричане, тежки в кантара на Аллах субхану ва та'аля. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи азим. Какво пречи, когато шофира човек или каквото и да върши, когато да работи, цап или дрова, каквото и да било? Езика да е свързан с Аллах субхану ва та'аля, да повтаря, да споменава. Аля би зикри Аллахи татмаинул кулуб, казва Аллах субхану. Не се ли казва със споменаването на Аллах та'аля сърцата успокоява? Споменава Аллах та'аля. Със споменаването на Аллах та'аля човек се успокоява. Смирява се. Защото това е милостта на Аллах субхану ва та'аля, споменаването на Аллах субхану ва та'аля. Другото, което
когато човек чувства сърцето кораво, както е Аллах Таала спомена, каквото и да му се говори, слуша за дженнет, слуша за джехеннем, слуша за какви награди Аллах Субхану ва Та'аля подготвил, но само слуша без сърцето да реагира. Без да се промени. Затова това спомена, че когато човек по такъв начин реагира към наставленията на Аллах Субхану ва Та'аля, към думите на Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, тогава сърцето е закоравело. Даже Аллах Та'аля каза, такива стават по-корави от камък. Както споменаваме преди, че едно от причините за слаба вяра или признак за слаба, не че причина, признак за слаба вяра, човек да бъде безразличен към греховете, които се правят около него. Какво ме интересува, или той ти отговори какво те теб се седа. Когато виждаш или си безразличен, когато виждаш, че пред теб се прави някакво прегрешение към Аллах Субхану ва Та'аля и не вземаш никакви мерки, не поправяш. Пейгамберът саллаллаху какво казва? Който има такава възможност да поправи греха и не го направи, това е най-слабата част от имана. Въпреки това Пейгамберът саллаллаху споменава други неща за поправянето на този грех. Сила, наставление. И ако не си в двете положения да мога да влияеш по друг начин, най-малкото е, което да изпитваш ненавист към това поведение. Неприязан към това деяние. Ако това го няма в сърцето, безразлично ти е да гледаш там, когато човек краде, пие алкохол, прави други зулюми, значи вярата те слаба. Вярата те слаба. Няма как да си доволен, когато се прегрешава с Аллах Субхану ва Та'аля. Също така, човек да не поема отговорности и по пътя на Аллах Субхану ва Та'аля. Да не предприема някакви действия, а да очаква винаги ходжата, давачията, муфтията. Не, те са на първо място, те трябва да действат, те трябва да помагат за религията. Но всички ние имаме ангажимент към религията, към организирането на мероприятия, които да ни събудят, да ни приближат към Аллах Субхану ва Та'аля. Когато не се чувстваш ангажиран, признак за слаба вяра. Признак за слаба вяра. Който трябва да търсиш начин да се връщаш към Аллах Субхану ва Та'аля. Другото, което е признак за слаба вяра, безразличието към положението на мюсюлманите. Незаангажираност. Всички виждаме какво се случва с нашите братя, как биват избивани, как бива изтребвани от земята, не от родината. В Палестина и си пред нас сме безразлични. Ако няма какво да направим, поне това да направим към Аллах. Това прави мене. Наши братя мусулмани в Индия, в Китай, в Судан, сега ако щете, навсякъде бива подлагани, унизявани и изтребвани заради това, че са раба или роби на Аллах Субхану ва Та'аля. И когато ние нямаме ангажимент, нямаме гайле за тях, това е признак, че нашата вяра е слаба. Най-малкото, което поне един път седмицата да се седим да правим дуа за тях. Ако не повече. Ако не друго нещо да направим. Когато си сред мюсюлманска среда да се чувства зле, или сред хора, които са близко до Аллах Субхану ва Та'аля, които напомнят за Аллах Субхану ва Та'аля, които пред тях няма одумване, пред тях няма грибет, пред тях няма подигравка, споменава се думи на Аллах, разисква се съществени въпроси и религиозни, и дуневски, които са от полза за мюсюлмани. И когато ти се чувстваш напрегнат в такава среда, когато се говори за Аллах, когато се говори за Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, когато се чета хадиси или аети, или в джамията се чувстваш притиснат, знай, че вярата те слаба. Има такива, които не може да казва, тези хора са извънземни, те не знам, само за Аллах говоря, само за Пейгамбера говоря, нищо не друго не говорят такива хора. Обаче казва, като ида в кръчмата,
като ида в заложната къща или дискотеката, сърцето ми се успокоява, смирявам се. Има такива случаи. Когато му е трудно, когато му е тежко в джамията, там му е рахат. Такава компания. Весела, ведра компания. Има мазикни, има всичко. А те в джамията само за Allah знае да говоря и да говоря за хадисите. Когато така се чувстваш, знай, че вярата ти е ниско, за нуле не трябва да я възстановяваш. Да я дигаш, а тя се дига с добри дела. Причините по принцип да се стига да има тези признаци или тази слабост, която има във всеки един от нас, и ми се струва, че няма някой, който да оспори, че те неща ги има всеки сред нас. И бих се радвал, ако има някой да каже, нищо няма от тия всичко, което го казваш, това не ме засега мене. Малко или много, всички те сме в това положение. И в връзката с Allah, и с намаза, и с подигравките, и с всичко язовина. Затова трябва да търсим начин да се връщаме и към Allah Субхану ва Тааля. И причината за това е дългото, първото, което причина за това положение, да имаме слабост за вярата, дълго отсъствие от добра среда. Среда, която напомнува за Allah Субхану ва Тааля. Среда, която насърчава за вечния живот. Имам Ибн Кесирин казва говори за 279 година една случка, едно събитие, което се е случило. Когато човек отсъства от добрата среда, какво се случва с него, споменава, когато мюсюлманите са воювали с румените и в едни от битките, когато те са били превзени даде територии, онези, които не са били мюсюлмани, живеят в тези територии с тя тази религия, като си плащат джизия или с земи. Хора, които са под почитателството на ислямската държава. Живея с тях, без да се нарушават тяхните права. И в едно такова излизане, един от войниците, когато са тръгвали армиите, мюсюлманските войни, хората са излизали от балконите, тяхните доме да ги гледаят. И един такъв случай има, едно момиче, гледа и тя от балкона, и един човек, воин, който е бил хафис на Кораники, поглежда към нея, и шейтана праща неговата стрела направо директно в сърцето. Изостава от армията, от войниците, почва да прави с жалец, с комуникации, как може да стигне до нея. Много лесно е да станеш немюсюлманин, да станеш един от нас и да се качиш при мен. Това е. Няма трудности. Постъпва по същия начин. Отива. След време, когато се връща да го вижда, там мюсюлманите се очудили от неговото поведение. И му пита, какво стана с твоя намаз? Какво стана с твоя уруч? Какво стана с твоята борба по пътя на Allah Субхану ва Тааля? Какво стана с книгата на като беше ти хафис? Отговор какъв му е? Знаете, че съм забравил целия Коран. Освен думите на Allah Субхану ва Тааля, ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلون ويتمتعون ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Думи, които са останали в неговото сърце. Allah Та'аля, мъдростта на Allah остил само тези думи. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Може би онези, които не вярваха, мечтаеха или желаеха да бъдат мюсюлмани. Обаче каза, остави ги да ядат, да се забавляват и да се наслаждават. И надеждата да ги отвлече. Много с такава надежда. Каза, аз на тях вече имам и деца, имам и имущество. Излезат от вярата. Колко днеска ние, това го споменавам не само като история, но ние да се направим сметка, аз и вие, колко пускаме нашия поглед и отвънка на улицата и най-вече в тия телефони и в мрежата. Един поглед позабранен. Allah Та'аля го изкушава. Забравя и Корана, забравя всичко. А въздействието на това, което на човек, който се отдалечи от такава среда, което му напомня за Allah Субхану ва Тааля, означава, че неговият иман,
намаля. Когато човек стои далече от примерни образцови хора, това е една от причините също да намали неговия иман, когато няма подсещане, подстрекаване, напомняне за връзката и връщането към Аллах Субханаху ва Тааля. Когато човек живее сред общество или група, която е арогантна, занимава се с непристойни неща, псува, ако щеш. Човек, който изобщо не е псувал, обаче остане с такава група седмица, 2 месец, човек и той почне да псува. Това е въздействието на лошека. Претопява се човек. Предава се, по-лесно се предава лесно. Докато добрите неща много по-трудно се предава. Колкото и да е примерен човек, има доста такива случаи, когато човек се отдалечи от такава среда и наши деца, които са били в такава среда, ислямска среда. Обаче, когато напусне, излезе в големия град и забравя я за връзката и се събира с група, която е далече от Аллах Субханаху ва Тааля, удари на алкохол, удари на наркотици, удари по жени, излиза. Това е причината, когато човек се отдалечи от среда, която е духовна или религиозна среда. Търченето след дунята е от причините човек да намали иман. Колкото и повече човек се отдаде, а не сме свидетели, че всички ние за дунята харчим много време. Колко харчим за Аллах Субханаху ва Тааля? Прекомерното търчене по дунята по принцип. То не е забранено. Човек чрез дунята трябва да спечели ахирета. Но когато за сметка на зекят, когато за сметка на намаз, когато за сметка на подчинението към Аллах Субханаху ва Тааля, тогава е забранено. Не е забранено да се наслаждаваш на благата на Аллах Субханаху ва Тааля. Но прекомерното, имаш телефон, който ти върши работа. И може би 90% от нас не ползвах пълния капацитет на телефона. Днес излезе нов модел, iPhone, последна мода, може само да плащам SMS-и, да получавам SMS-и, да влиза само Viber, TikTok и другите. Трябва да го взема. На всяка цена. Но да нямам пари, трябва да заема ли, да окрада ли. Трябва да стигна до него. Ако така не беше ангажираността с ахирета, положението ще да не е коренно различно. Но когато за дунята не ми харесват тези плочки, този стил, сега не е модерно, ще ги къртат тези плочки, ще правя друга баня, защото не ми харесва. Или на жената не й харесва. Признак за слаба, Аллах ни порицава да не сме от мусрифун, от разхищаващите. И причината за това, човек да е далече от или влията да му сила, прекаленото превързване към земния живот. Затова каза Пейгамбер салалаху алейхи ва саллям: "Таиса ибну динари ва дирхами, вал катифи вал хамисати. Ин утия радия, ва ин лем юта лем ярда." Погубен, каза Пейгамбер, погубен е робът на златото и среброто. Динар и дирхем. На кадифето и разкоша. Ако му се даде, е доволен. Или постигне това, което иска да няма. Но ако бъде лишен от земното, възмущава се. Възпротивява се. Или негодува. Днес положението на обществото от нас е такова ясно. Привързали сме към земното да трупаме. Няма нужда да направим за внучетата. Без да има възпитание, което да доближава до Аллах Субханаху ва Тааля. Да, оставаш. И от какво оставаш? Оставаш наследство, което утре човек замине, изкривил се от работа да направи нещо, но децата отдадели се на комара, да слага табелата, продава се и го изиграва на комар. Няма яла рамета, няма нищо вече. Ако така бяме привързани към ахирета, дали този час намаз, защото горе до това, което не е условно към пътя на Аллах Субханаху ва Тааля. Час, ако ги хванем по 10 минути, 5 раката са 50 минути. С един час дженнет, а Пейгамбер салалаху алейхи ва саллям каза: "Силатуллахи галия." Стоката на Аллах Субханаху ва Тааля е скъпа.
И стоката на Аллах Та'аля е дженнет. Нуждае се от много усилие, от труд, от лишение, за да спечелим дженнета на Аллах Субхану ва Та'аля. Другата причина, която до човека му слаба вярата и да сме на това положение, което сме ние в момента, е омаловажаване на малките гюнаси. Камо ли пък на големи. Малки гюнаси, когато се говори за малки гюнаси в Исляма, това са гюнаси, на които нямаш наказание. Това са малки гюнаси, за които нямаш наказание. Нещо и малко. Повечето от нас, когато иде да пита, а селев не са били като нас сега. Когато иде да пита, този гюнах какъв е, дали е голем, дали е малък. Докато селев не са мислили като нас, както мислим ние сега. А са мислили за величието на Аллах Субхану ва Та'аля. И затова казва, не питай колко е голем този грях, а помисли колко е велик този, пред който грешиш. Днес, ако на някой му кажем, или на нас всеки един знал, че е нещо мекрух, все едно фарзяни. Няма проблем. А какво казва Пейгамберът със и яко мухарато дунуб. И яко, пазете се, казва Пейгамберът. Пазете се от малките, презряните грехове, малките. И дава пример на сахабите, какво е предвид, пазете се. И казва, нали, какво мислите за хора, които са в пустинята и трябва да се изпекат и да се изготвя нещо. Ако всеки един от групата, 50 човека или 30 човека, донеса по едно дърво, ще има огън. Обаче с една прачка, има ли огън? Не може да свърши нищо с една прачка. Това значи многото малки грехове унищожава я човек. Какъв пример е дал Пейгамберът със една? А ние за малките грехове няма проблем. Постъпваме както на нас не си се иска. За лечение от всички тези проблеми или от слабата вяра, първото, което е дуа към Аллах Субхану ва Та'аля. Първото дуа към Аллах Субхану ва Та'аля. Колко пъти ние правиме и искаме от Аллах Субхану ва Та'аля да ни усили, да ни укрепи във вярата. Я мукаллабел кулуб, феббит аля дин. Ети, който преобръща сърцата на хората, укрепи ме във вярата. Я Раби, увеличи ми имана. Надбави ми иман към имана. Нека дуа. А дуата е най-силното оръжие. Силахul мумин, казва Пейгамберът със. Дуата е оръжието на вярващия. Ние винаги дигаме ръцете и искаме дунята от Аллах Субхану ва Та'аля. Дай, я Раби, олесни ми, дай ми това, дай оно да стигне, да постигне земни блага. Но никой не иска Аллах Субхану ва Та'аля, или много рядко човек да иска Аллах Та'аля да го усъвършенства в подчинението и вярата към Аллах Субхану ва Та'аля. Пример за силата на дуата. Споменава се за Хасан ал-Басри и Хаджадж който е много мюсюлмански учени унищожил и избил. Хасан ал-Басри говори по негов адрес за неговите зулюми, за неговата неправда, това стига до ушите. И той се ефектира и каза, че ще го елиминира, ще го убие. Даже го нарича тем обикновено от робите на Басра. Он не го счита за учен. И го вика. Заканил се пред всички, че ще го отрепе и от тях ще им даде от кръвта да пият язови. Когато влиза Хасан ал-Басри, вижда, че той е ефектиран, приготвира да го трепе. При влизане прави дуа. Проморва си нещо с устата и отива при Хасан, при Хаджадж. Субханаллах, Хаджадж го взима до него, слага го да седне, парфюмира му брадата с парфюм, пита го някакви ислямски въпроси, след това с уважение, с респект, извежда го до вратата и го пуска. Всичките уния чекат да го трепят, той му каза, че това свършва с него. Как се осмелил той да говори срещу власт имащия, най-силния или силния, или важния на деня, както не говорим днес. Излиза тогава, който е бил портиер или там на вратата, чува и видя, че нещо премърмърил Хасан ал-Басри. Излиза и го пита. Знаеш ли, че той искаш да те отрепе? Нека знае.
Кой каза, когато влезе? Каза, вика, дуата, която Ибрахим алейхиссалам каза, когато Ибрахим алейхиссалам искаше от Аллах субхану та'аля каза за огън, бъди хладък и спасение за Ибрахим каза, и аз казах, я Рабби, направи яростта на този твой раб да бъде хладка и спасение за мен. Убеден в помощта на Аллах субхану та'аля. Това, което се лекува слабата вяра с дуа към Аллах субхану та'аля. След това размишляване върху Коран Керим. Колко пъти ние четем книгата на Аллах субхану та'аля и размишляваме върху думите на Аллах субхану та'аля, в който Коран Аллах та'аля говори за величието на Аллах, в която книга Аллах говори за дженнет, в която книга Аллах говори за джехеннем, в която книга Аллах та'аля говори за неговото величие, в която споменава, че няма едно листенце, което да падне, а Аллах та'аля да не знае за него. Кога ще падне, къде ще падне, колко растения има на земята. И това не убегва от знанието на Аллах субхану та'аля, величието на Аллах субхану та'аля. Когато ние размишляваме върху величието на Аллах субхану та'аля, Аллах та'аля споменава, че на съдния ден ще сгъне с десницата си небесата, а небото, колкото и да изследва и да изучава, се казва, открива се нещо ново и ново. И те 7 небеса, Аллах та'аля ще ги сгъне в десницата си. И ще каже, аз съм царя, къде са онези, които се величаят и бяха царе и велики на дуня. След това и земите, когато Аллах та'аля сгъне, също се провикне, къде са онези, които се величаят? Аз съм царя. Днеска много забравяме това величие на Аллах субхану та'аля и гледаме да се доближим до някой, който смъртен, забравяйки Аллах субхану та'аля. А трябва да се доближим до Аллах субхану та'аля и да разчитаме на Аллах субхану та'аля. Другото, което е причина да ни е слаба вярата, липсата на шериатско знание. Малко четене. Много от нас, без значение дали е в светската сфера, цяло това е черта и проблема на мусулманите, неграмотността или нечетене. Завърши, добре завърши, дипломира се, изкара някаква диплома, оттам след всичките книги се затваря. Даже голяма част от децата ни ходят на училище, но не читават. Не учат. И основният проблем за всички ни е това, че ние не четем. Не се ограмотяваме. Вчера, който ми направи впечатление, това от незнанието. Когато човек няма знание, не се страхува да лата. Затова казва, иннама яхша Аллаха мин ибадихи улама. Истински се бое от Аллах субхану та'аля и се страхува онези, които знаещи. Когато човек няма знание, няма как да има този страх и това величие на Аллах субхану. Когато човек не познава Аллах субхану та'аля, колко днес нас от мусулманите на световно ниво, не говоря тук за нашия район, познаваме Аллах субхану та'аля с неговите свойства, с неговите качества. Ако някой ни даде въпрос да говорим за Аллах та'аля, да обясним на някой Аллах та'аля, колко време мога да говорим за Аллах? Да се върна за мисълта вчера, което ме афектира. Мнението, изказването на много от онези, когато това, което признак за слаба вяра, относно закят. Където вчера са качили муфтийството, фетвата за нисаба, ние не знаем какво е нисаб. И се възмущаваме и се караме, аз нямам. И ти ако нямаш Аллах, около Аллах не те задължава с закят. Това е долната граница. Когато имаш такива пари, които са обяснили около 9000 ми се струва евро, значи ако имаш тези 9000 залежали една година, си длъжен да дадеш на тях закят и от 9000 нагоре. От 9000 надолу нямаш. Това говори, че слаба вяра и непознаване на религията. И ако човек знаеш, че утре ще отговаря пред Аллах, щеше най-малко да замълчи. И никой няма те накара. Аллах не те кара на сила. Аллах е казал, ти изпълнявай, ако искаш. Ако ти си убеден, че утре ще се изправиш пред Аллах и Аллах ще те държи отговорен. Това не е прищявка на муфтията и на ходжите, защото в това число и ходжи и всички се сложи.
И те пари не знаете къде отива. Има категории. И когато човек е далеч и не е грамотен, иначе това какъв е резултат. Затова е една от причините или от начините да се излекуваме от тази слаба вяра, да вземем да четем литература. Ходим на лекции, да вземем да размишляваме, или слушаме в интернет лекции, да вземем да мислим и да променяме. Имам толкова негативни неща. Слагам си за цел поне за тази година едно от тези негативни неща да ги изчиста от моя характер, от моето поведение, от моя живот. Но когато не четем и не се образоваме, това е положението, в което се намираме. Аллах да ни помогне да се върнем към истинската вяра. Другото полагане на усилие, човек в свободното време колко се може да направи добри дела. Колкото се може. Споменава се за Абу Бекър радиаллаху анху, който в един ден е направил 4, които са много дела, които са причина за опрощаване на греховете и влизане в дженнет. Посещение на болен. Ако човек отиде и посети болен, 70 000 мелаикета права дуа за него. Дали ние ги следим тези неща? Случай, който се Абу Бекър, каза, урочния, посетил болен, нахранил сиромах и джаназе следи. 4 дела, които ги направи в един ден, Аллах му прощава греховете и го вкарва в дженнет. Всеки един, не можеш да намериш някои неща. Първият ден не само тръпи, ако не можеш друго да направиш. Намери човек къде да дадеш садака. След това бързане да направиш нещо добро. Защото не знаем кога ще приключи мисията на дуня. Да не изоставя човек. Днеска ние се плачем свободно време. Когато минем покрай пейката, какво плаче? Трябва време. Чута тук на пейката. Вместо да направя нещо хаир. Дидам джамията, ходжа и искам да изчиста джамията днеска. Ке разрешиш да дойде. Той е ангажиран, ходжа тази задължение. Той взима заплата, той трябва да чисти. Или там, който е около джамийско. Но ти не искаш да преподаваш, защото не знаеш кое дело ще те вкара в дженнета. Не знаеш кое от тези ниски. Това каза Павел, да махнеш една вейка или една клонка от пътя. Най-ниския имам. Но бързаме да направим. И това каза Павел, че най-херлията дела, които човек може да направи, малко и постоянно. Има нуждаещи се хора. Направи да не е нещо, кой знае колко. Отради си ден джума, 2, 1 евро, колко си. На всека джума давай садака. Имаме ли това в традициите, в убеждението ни? Да направим такова добро, което системно да го дава. Не отвори на война на муфтийство, че са ни дигнали или че са казали фитрата, която един път в годината искаш дженнет на Аллах Таля и за една фитра, и тази фитра предназначена точно за определена група хора, мискини и факир, не за никой друг. А всяко едно село плачеме, че има мискини, не хора, които са нуждаещи. А когато дойде време за ибадет да даваме, вика нема. А когато да взима от общината привилегии, да взима подпомагания, помощни, кмета явно може да могне с списъка нуждаещи. За тях са тия фитри. Обаче, когато имана ни е на това ниво, когато и знанието ни е на такова ниво, резултатът такъв. И затова, ако искаме да сме по-близко до Аллах, да се приближим до Аллах Субхану, да се постараем колко се може повече да вършим добри дела в свободното време, когато имам промеждута. Другото нещо, което ни връща срещането за смъртта. Всичките правят въпроси най-различни за отиване на гробане, за четане на гробане, не знам. Кой от нас е отишъл на гробето без да има джаназе? Отишъл е някой до сега един път на гробето без да има джаназе. Да размишлява, да види, там са негови колеги, там са негови миджета, дайчета, наната, дедета, близки. Да размисли какво аз направих, колко харама имам да ги изчиста, утре е моето място тук. А иначе други неща търсиме да правим раздор и конфликт. Но когато да направим този суннет на Пейгамбера сам, защото Пейгамбера сам препоръча да се ходи, да се посещава гробът. Ходиме.
Не ходим. Мислим, че сме вечни. Да идем да видим тези там, които са били след нас. Това напомнуване, това умекотява сърцата, това връща към Аллах, това дига нивото на имана на човек. И иска да се подготви за това място. И самоконтрол. Правиме ли си самоконтрол? Самокритик. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. С който ще заваш. Както каза принц Умер. Правете вие равносметка на вас, преди да ви бъде потърсена равносметка. Колко от нас тази вечер седнах, днес какво направих за Аллах Та'аля? Какво направих? За вярата на Аллах Та'аля. Какво изпълних от заповедите на Аллах Та'аля? Колко харама днеска направих? Да искам прошка, да се върна да вас, дека сбърках да ида да искам прошка. Дори когато и човек умре, някой тогава и не иска, но тогава вече е късно. Или по-рано сбъркал си, сгрешил си и иска и прошка от този човек. Когато имана силен, ще идеш. Но когато имана слаб, това е по-хърли от мен. Дори той да сбърка. Това не мога да направи, защото шейтана не иска. Да не изпусне. Нека Аллах Субхану ва Та'аля да ни напъти на правия път. Нека Аллах Субхану ва Та'аля да ни отреди в своето място до Мухаммед салаллаху алейхи ва салям. Прости на нас, на нашите близки. Нека Аллах Субхану ва Та'аля да ни разшири градите и да ни увеличи вярата. И да размислим за това, което е досега било и да помислим какъв искаме да бъде нашия живот за напред. И моля Аллах Субхану ва Та'аля да отбрави на всички ни добър завършек.